Днес ще играем Гошуко. Една нова поредица, която стартирам. Както виждате, не съм много развит, но все пак. Днес ще покажем малко атаки с гоблини, барберини, трилоубрейкър. Така аз фарма по-бързо ресурси. Това става с по-големи, с хора с по-важни, Дарк Елексир събират по-важните ресурси. Но може и толкова като мене по-малки левли да използват тази стратегия. Това е една ефтина армия, става за 20 минути, може откъде 3 пъти в час. И ако много им трябват ресурси, използват тази стратегия. Сега търсим някой достойни конец. В принцип търся някой 150 000 ресурса, но код стане. Ако виждате, съм слабо, със слаби армия. Втори лево барбери, втори лево гоблини, първи лево роублейкъри. Ето, например, ето тази база, която е много добре да вземем изи звезди и много ресурс. Така, пускам 20 тук. Вече патахала за звезди. Пускам гоблин да обиколят цялата база. Няколко лоубрейкъра. Ето да взриват стените. И си страшно много барберери. Ето една звезда. Обрахме 50 000 сигурно вече. И тази маги клуба фала. Тя сега ще ме избие армията. Аз взех ресурсите за той. Направо може да си ходим. Ето. 55 000 голд, 22 000 елексир и купи. Също може да ви покажа този клан, дет съм аз в момента. Водохед Стиви, да, кръщение като клана на Гочика, защото сме големи фенове. Не съм аз лидера на клана, лидера на клана също има канал. Ако искате, може да чуете да го посетите. Monster Gaming BG. Ето това е той. Има още един. Валери. Ние сме тук от една област. И така. Сега може да покажа няколко реплей. Опа, и тук. Може да покажа някой от атаки, дето атакуват. Например, това ме е взела 77%. Така, пуска си арчера да види дали има нещо. Тахала, няма. Унищожавам, пуска дигът, унищожавам мортира. Пуска арчера да убият защитата отвън. Убирам целия ресурс. Тази мина, която апгрейдвах. И арчер кулата фаля и ето. И така. Това е цялата атака. Взел ми е 10 000 голд, 47 000 елексир. Мета вижда, че апгрейдвам този канон. И тази мина. В момента имам два билдъра, защото изкъпих кристалите. Там джеймовите, но може заради вас да взема джеймови да направя трети билдър. Ето тази атака, където тук направо съм аз смиляне. Ето виждате какво излиза от касала. Излизат 5 лева магиосници, които ми дават кризбела и бат. Шакуан. Пускат върху, която 5 лева и тя абсолютно разрушава цялата база. Ако не, тя просто даже 20% трябва да успея да вземат. Но тя просто не знае като така. И унищожава всичко по пътя си. Така. Още няколко атаки да покажа. Ето един ден взема 100% с невероятен късмет. Може да се каже.
не, Сплейтов с 20 арчера. Балори 6 левел. Просто аз базата. Виждате, просто няма смисъл да гледам да репетите. Чупеха весовете, всичко. Така. И може да покажа малко от хората от клана. Ще почнем отгоре надолу. Ето го този Кенес Белдето на 5 левел. Заради. Вижте просто колко корава е тази база. Прави Тесла 2 левел. И може 2 на първи. Барберек 3 левел. 2 кантона 10. 8. 9 кантона. Миница добре. 2 Дарк Друиди на първи дия 2 левел. Втори левел. Спел 3 левел. Дарк Барака 1 левел. Така. БГБ. Този е разрушен малко, но все пак. 7 левел Тахал. 1 левел Барбереки. 1 левел Дарки. Дрил. 1 левел Барака. 2 8 левел Арчер Тауъра. Още Джил май? Да. 8 левел Кантона. 2. 3. Уизър Тауър 4. Мортар 5. Уизър Тауър още 3. Мортар 5. Още един Арчер Тауър. И това е общо взето. Бомби 4 левел. Не знам който гледа тези бомби. Те дадат такова. Но посибле бе. Първи посибле бе. Така. Този атакува с 3 пеки 2 левел. 2 хилбърки 3 левел. 2 барберия 4 левел. И 19 играта 5. Така 8. Барберия 4. А дефензови виждам 3 четвърти. 8 левел Арчер Тауър е 10 левел канони. 5 левел Мортари. Дарк Барака 4 левел. Виждаме има готините горили. Това е еликсир колектор. Що сме толкова слесели? Има вече пека. И това е всъщност. Добра база. Date Zone 1. Така той е разрушен. 3 Giant Bomba. 2 левел. 20% 10 изърни. Вчера. Така, това. 9 левел канони. Кой левел дага? 8. 4 левел Барберия Кик. 2 левел Барака, да, 2 левел. Някакви хора. Който ми нещо бъгва. Да някой ще каже нещо. Пак ще стига на видео. Джерби Бул. Той също има канал. Как казах и 8 лева Танхал, 2 Барберия Кинг, 8 лева Шоталари. Също още един да покажа. Ето този бат, който е най-силният в клана. Виждате просто каква база. Такова с 200 гоблина. Да.
Giant Bomb 3 левел, Giant Bomb 2 левел. Виждате 3 левел Dark Storage. 5 или 5 вече левел 3. Ще написвате една 6 10 левел Барберен Кинг. И пека. Има две бараки, дето едната е на горили, другата е още на прасета. Ето, виждате, базата му е разрушена, обаче има Кантон 10, Мортър 6 и Арчер Тавър. Да намеря един Арчер Тавър. Дриловете му са 32. Аха. 10 левел Арчер Тавър. Още 10 левел канон. Прилевам и първи и трети. Това е много развита база. Готика това, да не се заложите, това не е истинския готика. Той е нашия клан. Неговия клан е заключен, виждате. Ето, няма хора. Ето. Заключен. Имаме един човек, дето съм прави на готика, ама не е. Има още един, дето много искам да го покажа. Радомир втория, ама не. Но пак един от най-силните. Той атакува с 8 дракона 15 авчера. В принцип, началото кой изпейка, ама нещо не е толкова да не е сложил. Виждате, той е апгрейд в момента Archer Tower, да стане на 8. 5 левел Мортари, 3 Wizard Tower, 5 левел. Има на 6 киловатт. Добра база. Така. Може ако искате да пуснем един челендж, в тези случаи да видим някой, ако ма атакува да им купратета ще вземе. Ето така, защото това ще така от мене. Ще няма сигурно на 100% во нищо. Все пак да видим. Виждате, гиганта му тръгва, опитва се да щупи стените и двата лобейкъра много помагат. И той просто изсипва гиганти. Което всъщност не е най-доброто и най-разумното нещо да направи. Пуска и изсипва арчер да чупат отделните единици. Пуска двата, сега ще пусне сигурно двата хи успела. Да. И общо взето това е. Виждате, слабо ми пасат си още. Ето е минут. Опа, те се фанаха на бомбичката, дед бях сложил. Аз за бомба повече да ме слагам заради гоблините. Ако някой има такова много с гоблини. И това ще е. Довиждане, пичове. Ще се видим друг път. Чао!